Ало, дами и господа, в момента заснемаме неща, които изобщо не трябва да се правят в училище, у дома или на друго място. Не правете това в училище, у дома или на друго място. Запомнете, опасно е. А? Нищо. Аз съм Васко. Аз съм Стоян, а това е Васко. Така. Днес ще ви кажем как да се защитавам. Когато един голям, въпреки че съм по-голям от него, ви нападне, както в случая, давай, напади ме по някакъв начин, си му. Давай! Давай, сега. Взимаме му ръката, първо. Извинете. Хващаме другата. Навратаме вкарваме между краката. И му правим ето това. И той падне на земята. Това е първо. Не! Така. Второто е, докато е на земята, стой долу. Има една хватка, която аз ще му направя хватката на народа! Стой долу. Спокойно бе, стой долу. Ние го правим така, че да не се намали много. После ще видиш. Така. Ето. Тук примерно се засилвате насам, на другата страна и от друга правите екстра. Което е наистина болезнено. Сега, колега, изкарахме ме духа ме. Става, бе. Сега вижте друга полезна хватка. Опити се ме удариш лявата ръка. Защитаваме се, защитаваме се. Тук тази ръка е да прехвърляме назад. Стигаме го и му правим натиска на скалата. Така, стани, колега. Стани, бе. Сега ще ви покажем едно нещо наречено коригиране на отношенията. Стой и не мърдай. Ето. Виждаме. Това беше коригиране на отношенията, докато това е земята, ще направим не лаката на народа, а нещо наречено You can see me. Така. Засилвате се от едното, от едната страна, така. Връщате се и правите. Чакай само. Връщате се, правите този удар в лицето, който би трябвало да нокаутира вашето опонент. Това беше от нас, от мен, Стоян и от моят приятел Васко. Благодаря ви и чао!